Здравейте! Съжалявам. Исках днес да си говорим за изкуство, за култура. Да ви кажа как се оказах прав, че се усъмних, че онази натруфена, награждавана и прехвалена пиеса в Народния театър Буча се оказа еднодневка, която вече абсолютно никой не помни. Да не говорим за префарцунените постановки на Джон Малкович, които ни струваха толкова много пари. Но оказва се, че тия няколко стотин хиляди лева са капка в сравнение с милиардите, които дадахме за тия прословути изтребители. И сега, когато в началото на седмата година най-накрая един дойде, всъщност, какво дойде? На тази снимка се вижда сравнение между F-16, който е на 50 години и струва жълти стотинки, и модифицирания F-16 Block 70, който ни струваше почти 30 милиона парчето и то без боеприпасите. Не разбирам много от самолети, но виждам голяма разлика. И после кой произвежда нов учебно-тренировачен самолет, вместо да модифицира някой стар? Някой от вас карал ли е курс за шофьорска книжка на нов Мерцедес? Май се оказах прав, като се усъмних. Защото ето тия дни един военен пилот, който явно много повече разбира, каза, че е видял, че двигател е така модифициран, че натоварването е свалено от 9,5G на 5,5G. Моля, че нашите стари МиГ-29, които между от 89-та година издържат 6,5G. Видял е, че под лепенките американските отдолу имало испански отличителни знаци, каквито не е имало на самолетите, които са излетели за Словакия и за Катар. Да не се окаже, че са ни дали някой натруфен стар учебен съндък от базата в Испания, за да могат да не плащат неустойка. И не искам Тагарев да излиза да ми обяснява къде се е подписал на самолета, или да го слушам как не помни къде се е подписал, или пък сегашният военен министър да маже след неговите лъжи. Искам Бойко Борисов да излезе и да каже: ние поръчвали ли сме един от 8-те бойни изтребителя да бъде учебно-тренировачен с две седалки, защото това са нашите пари. И освен това да кажат там серийните номера, защото дори на американските коли в серийни номера е написано всичко. 10-та цифра е годината на производство, 8-та е двигателя, има цифри и букви за това колко врати и какъв цвят е колата. Помня, че на времето за един стар Голф и една изтрита цифра от ВИН номера му едва ли не ми правиха анална проба за наркотици в КАТ. Шефе, пак се пениш излишно, бе. Те ако решат, ще намерят начин да се оправдаят. Важното е, че на снимката се вижда, че нашия самолет няма тия две характерни гърбици отгоре от двете страни на кила, които има всеки F-16 Block 70. Каквото и да ти обясняват, това е нещо друго, освен двете седалки. Освен това разсъждава логично. Когато са правили този договор, макар да са го правили на пожар, след като ние се задължаваме да купиме 8 самолета, които са абсолютно нови за нас, това сигурно включва и да обучат 8 пилота. Окей, 6 години минаха, самолетите ги няма, но това е предостатъчно време тия пилоти вече да са се научили. Що трябва сега отделно отново да се донаучават да летат и то на скопен валяк? При положение, че това повечето от твоите последователи не го знаят, но това е един самолет марионетка. Той се движи 70% се командва от земята и само 30% участва пилота. Кога да излети, какво да прави, къде да ходи, се решава отвъд океана. И те ако решат, че днеска нещо не сме слушкали, утре всички самолети са на земята. Или може да си излетял и те да решат да те катапултират без да те питат. Или обратното, да не те катапултират, а като камикадзе да те забият в някоя висока сграда или в някой мост, няма да му казвам името, и после да кажат, че това е пилотска грешка. Имам приятел, който има електрическа кола, няма да ви казвам това марка е. На ден получи съобщение: ако искате да удължите пробега на вашата кола с 200 км, пратете ни 2000 евро по нашата сметка и ние ще го удължим без да ходите никъде. Значи, както могат да го удължат, така и могат да го скъсат. Съвсем. Без да те питат. Днеска говориш против зелената сделка, червения светофар или оранжевия перчем и утре слизаш, колата не мърда и трябва да ходиш на работа с метрото. Wi-Fi. Така че, зрителя мой драт, ако искаш ти си спокоен, приятелът ти задоволена и някой лев в банката, ако решиш да си туриш газова уредба на бензиновата малолитражка и така да удължиш пробега и двойно, знай, че днес не говорихме за Лазар, макар че мой ден, защото той за нас е оня с брадвата, който сече гората, за да увеличи обработваемата земя, а това противоречи на новите зелени евроатлантически ценности. Затова ние днес говорихме за самолети, защото все пак беше и денят на авиацията и космонавтиката.